Добър вечер, мили приятели! Добре дошли при бати Сашо тук в моя видеоканал, където по желание на някои по-млади хора ще разкажа като как беше да бъдеш войник. Войник аз бях от 88 до 90, като че ли последния набор, даже аз служих един месец по-малко. И тъй като се чуват и разни гласове, някои искат да се връща, някои казват, и дума да не става войник, нали, детето ми, сина ми да отива войник, не знам правилно ли, ние ли, ставахме ли мъже там, не ставахме ли, всеки сам за себе си трябва да се отговори. Но по-рано тогава, когато бяхме още при социализма, задължително трябваше да се отиде да станеш войник. Войник на сушата или моряк на морето, където се служеше 24 месеца на сушата и 12 месеца в плюс задръжка, близо 40 месеца моряците служиха много, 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 много. Който не желаеше да става войник или се дърпаше или бягаше, готаваха на съд, доколкото знам, на военен съд и въобще много, много такива неприятности. Направих цял конспект, план конспект или точки, защото да ви кажа честно, докато се подготвям, установих, че много неща съм ги забрал. Направо не помня нищо. Всичко се помня, всичко знам, се оказа, че много неща съм ги позабравил и в последствие, така докато размишлявам сутрин рано, като се събудя, почва да ми изплува, викам, чакай да ги запиша аз, да ги разкажа, да ги кажа на младото поколение, да знаят какво, как е било, да си направят хубаво сметката, пък за старите да им напомня, стари, ние сме млади, ей, той има и по-стари от нас, дето също са били в казармата, така че може да ударите смело един лайк на бати Сашо, да се абонирате за канала, а който иска може да ме последва и в Инстаграм, и най-важното, черната камбанка, и също така коментарите, приятели, да ме допълните, защото казвам ви, имам някакви бели петна, дето не мога да се сетя кои как се е казвало и какво е, що е. Наистина, доста време мина, къде бях на 18, сега къде съм на 50 и така че много моля, който има нещо интересно, да допълни, да го каже, да остане тази информация. Много млади хора знам гледат, мисля, че ще им е интересно, защото те ме потикнаха да направя тая тема. Първото нещо, каквото се случи с мен, бях още, мисля, че ученик, лятото ли се случи и нещо, не извикаха на лекарска комисия във военноморска болница. Там пред трима ли, четири лекари, възрастни мъже бяха такива, те направиха ни оглед външен, съмлякахме са голи погащи, гледат ти тялото, телосложението, всичко, колко килограма си, колко си висок, карата да духаш в един мях такъв, да ти измерят колко въздух можеш да взимаш. Въобще всякакви такива първични изследвания някакви ни направиха и се установи, че аз съм годен за военна служба. После през септември вече какво се получи? Получи се една повиквателна, на която май беше написано и какво да си нося, къде да отида, в колко часа и така, и така, и така нататък. И тогава вече като дойде, се насрочи и новобранската нощ, така да кажа, когато младежа се изпраща вече, дали на следващия или на последващия ден, не знам, ама много скоро беше, защото даже се бях постригал 0 номер, нали, трябва така навикаха, с 0 номер, коса не. И мина новобранската, роднините, мъжете идват, тупат ма по гърба, айде моето момче, честито, утре от други ден ставиш войник. И всеки даваше неговия си съвет. Тук ще слушаш, оръжието, тъй ще стреляш, да. Всеки си спомняше кой бил едно време с носталгия и ми даваше съвети. И така в уречения ден, приятели, аз пристигнах в Бургас, подготвен, 0 номер, с една турбичка, с едно нещо, как му се викаше, чакай сега, аз го бях записал тук, ама... необходими вещи... Четка за зъби, за бръснени, нощчета, чорапи, гъщета, не, тениски ли, мисля, че потници не пишеш, тениски пишеш. Нещо такова също го имахме под такъв списък. Да.
И от Бургас напое там един военен началник, някакъв капитан ли беше, кой беше, и каза: момчета, ви тук, ви, те начетаха, при тебе, и така да разгради, като имаше стотици момчета млади, нищо не разбираш, който ти каже, това е. Събрахме се тъй няколко, 9 човека или бяхме 8, или само толкова бяхме, много малко бяхме, качихме се в един автобус и газ обратно за Варна. И се оказа, че аз ще служа близо до Варна, на около 10 км от Варна. Ей, тук бях войник близо 2 години. Ама вътре е забранено да се влиза, не може да се видя, ама тук вижда царелейките. Ей, сякаш вчера беше. От това път, че тук слизах надолу и хващах рейса, екъде, бариерата. От тази спирка хващах рейса за надолу, веднъж ме взимаха и на стоп. И така, пристигнахме и първия сблъсък с армейската действителност, как да кажа, слязахме така на едно място, то предщава всъщност, то после пише щаб. И войниците старите са, така поред, подиграваха се, че са голи глави, да, голи тики, мики, нещо такова. Начало се, и нея вечер спахме в едно помещение, голямо, доста голямо, обаче да ви кажа, бяхме само 7-8 войника. Чакай сега да ни забравя, че аз съм го написал така, да не се объркам отзад напред да го казвам. Да, всеки си носи, както ви казах, такава чанта с опис от повиквателната и тези ги изброих аз, да. А отделно после ни зачислиха и автомати, ама кой ден стана, то нещо не знам. Трябваше да се знае номера на автомата на изуст задължително. До скоро време го знаех, сега ме питайте, не мога да ви кажа. Излизат ми едни цифри 4764, обаче то си ми беше номера, не е ли, не мога да се сетя. Тъй, оттам нататък какво се случи, приятели? Оттам нататък настаниха, на, както ви казах, в той спално. Отвънка има... Не отвънка, то се влиза в сградата. Значи антрея и от нея се влиза в спалното. Отсреща имаше оръжейна за автомати и отляво на оръжейната канцеларията на един старшина, а навътре се влиза, имаше туалетни клекала, мивки за миене с огледала и имаше една баня. Баня с бойлер, стар от едно времешните, 80 литров бойлер. И аз си мислех, че там ще се къпя. Общо взето това представляваше, а в антрето имаше един шкафчета, ами тъй, един огромен шкаф, тъй на квадратчета, и всеки се оставише обувките там. Дали ни ги надписахме? Редник Иванов, редник Стоянов, Петров, да не се объркат обувките, защото после ставаха обърпаци. Някои от старите искаха да вземат нашите нови обувки, а на някои пък не дадаха стари обувки. Използвани обувки, ама когато ти дадат, той ще носиш, браче, бос не може да се ходя. И с спартенки, обувките с спартенки. Да, той го казах. Ако някой обаче сгафише, те на същия ден дойдоха още много момчета, главно от София. Не знам защо са ги разпределили от София във Варна. Защо толкова далеч да иска да се отиде човека, не може да се отиде 400-500 км път. Ама така беше. И те от тях някои така по-съдърляха, те бяха по-окунуш. Ние тук в нашия район повече се скатавахме, снижавахме, нали, много... Не си вирехме гъйте, обаче унес там, отива и каза на розите в туалетната да чистиш. Така че така ги наказваха някой от там, от те. Сега старшина имаше също, който отговаряше за нас, майката на родата, така му казваха. И отделно имахме зачислени двама млад сержанти, стари войници, които цял ден и цяла нощ бяха с нас. Те спяха в нашото помещение. Един вид да има надзор, защото старшините идват сутринта и вечерта се отиват. Общо взето това начално обучение, или как да го кажа, новобрански център ли, тук ми се губи, беше 40 дена. После вече щяхме да станем млади войници и да ни се зачисли някаква бойна техника или да отговаряш за нещо там.
Абе, всеки различно беше. Някаква длъжност. Така, добре. Половината го минахме. И нататък какво става? В казармата, приятели, няма може ли, извинете, ако обичате. Няма такова нещо. В казармата има устав, който войникът трябва да го спазва, иначе следват наказания. Като искаш нещо да питаш, казваш, разрешете да попитам. Не, какво беше? А, да, явява се по служба, разрешете да доложа. Слушам, като ти каже нещо, нали? Ти кажа, слушам, брат човек, обръща се така. За мен беше малко кофти, защото аз малко заеква и като се притесня. Тук като каже, разрешете да доложа, ужас съм, нямал съм проблеми. Какво да правя? Чуищина е. Един заеква, един фъфли, друг роди може да каже, какво да прави. Няма такива хора, перфектни хора няма. Всеки си има по нещо. И така, мисля, че на следващия ден сутринта ни раздадаха и войнишките дрехи. Мале, мила, и ни кафяви шаечни, такива вълнени дрехи, които изучаха една странна миризма, особено ако вали дъщица на мокриш, и им казваха вашкарници. Вашкарниците ми служиха 2 години. Те се раздават за по-студения сезон зимния. Лятото ни даваха едни зелени облекла, такива от памук. Малко тип дочени гащи, едно време имаше такива, но зелени, те бяха по-хубави. Освен това ни раздадаха колани, армейски колан и кепита. И обувки, както казах, черни обувки, гамаш, аз имам тук такива още от армията, още си ги пазя и много хубави здрави обувки. Поне за мен сега, някой може да каже, че не са добри. Това ни го раздадаха и започна нашата подготовка за клетвата. Маршируване, бягане, отделно и в класни стаи от време на време пак имахме нещо, ни четяха, научаха, абе, той повечето ставаше вече след той като станахме млади войници. И най-вече той маршируване наубиваше. Вали, не вали, маршируваш, набиваш крак, равни, смирно, налево, надясно, ул, така, марш, тон записам. И приятели, с миризма, тези вашкарници, тая пот, тая влага от десента, знаете, вали често, умирисахме се, станахме направо като прасета. То като си цял ден с миризмата, ти не усещаш, ама, смятайте вечерта, тези хора да легнат, ни къпани, ни мити, с тези вмирисани партенки, краката ни. Майко сутрин, като дойде старшината, викаше, какво става тук? Ами, те ни водят да се къпим. Е, аз като попитах, чакай, стигнах ли до тук? Да, точно до тук стигнахме, да. Защото отворих дума на млад сержанта, викам, не може ли тук вечер да се къпим по няколко човека? Нали, той бойлер 80, трябва да се 4 човека и се окъпим. На другия ден 4 и така, така, нали, да се окъпим. Оня казва, какво къпане е, ти от ли си? Взимай ся кофата и парцала, отиваш сапунка, пяна, търкаш без да мъркаш. Е, аз към пишманства на деца обадих, а мирише ме, кир вече излизаш от нас. И така с къпането стана неприятност, ама на втората седмица на заведаха и се окъпахме във Варна в обществената баня. Да, т.е. тук трябваше да кажа за тъз дума, дето се освинихме, че кирлясахме, те така и не викаха старите войници. Киртаци или кир. Може и нарочно да са го направили една-две седмици, тъй хубаво да се миришим, че да разберем защо ни казват киртаци или кир, кир. Абе, какво да ви кажа? Минала работа, ама егона, като си го спомни човек, излиза. Да, сутрин старшината пристига и оглеждаше спалното леглата. Значи трябва леглата всички да са опънати по канап, всичко да е по конец. Отделно гледаш, имаме ли якички. Чакай. Якичките да са бели, якичките се изпираха така. Вечер зашивахме и така. Обувките трябва да са лъснати,
Даже имахме и отия, май да са гладим, май съм забрал вече много неща, приятели. И да, казваш старшината Муха, да кацне да се разчекне, да се разчекне. На жаргон на старшините им викаха фатмаци. Или фатмака идва, фатмака идва. Така беше преди, сега не знам какво е. После, почвам към лошите работи, приятели. Имаше и доста издевателства. Знаете, зимно време, рано се смрачава, като се навечеряше войската и те млад сержанти не изкарваха на един по-страничен път, така не, на малко по-страни беше той, където почваха да наюркат. Бегом, марш! Бягаме, остави! Връща се пак. До млад сержант, той не е сержант, млад сержант тук е дния там, на 100-150 метра разстояние. И като коне, тупор натам, насам натам. Пак да връща, остави, не съм доволен, рази, спирво. Ужас, ужас беше. После май от 8 часа гледахме новини и после от 8.30 до 9.30 лично време да си изпереш екичката, на партенките да си изпереш, да си зашиеш нова екичка и такива неща. Малко отдих. Вярвайте, приятели, цял ден на крака ни не оставаха. Те у нея с двама, единия сляга след обед, упъл са, он е на юрка. После то става, он е ляга. Въобще е така, утаняхме. Вечерно време, като лягаме, скаткали се, казваш, как се правиш да се направиш тъй, да се подредиш дрехите, отгоре кепито и отгоре колана. Колана трябваше да е стегнат здраво и он е го взима, млад сержанта, не че сме легнали, взима го и бам в стената. Ай, става Иванов или Петров Драганов, става и колана надолу. Става човека, управа го, ляга, он е пак го взима, фърля го, бам, пак се разви, пак става. 5-6 пъти да дигайте сваля. Мене не можа, защото аз му фанах мочова, ма завивам го е тъй малко, ма тъй го изпъвам като роло и после го натискам с обувката надолу. Ставаш като тухла, като бетон и навечер се опита и на мен да го направи този номер, няма го забравя, извинявам се. 3-4 пъти го блъсна в стената, викам се на къла, ни 5 пъти да го блъсне се тая. Тъй направи само и не ма дигна. А ти си убит. Леглата, забравих да кажа, леглата отдолу са с едни метални такива ленти от цикъла на ламарина, такива твърди, като седнеш, не потъваш. Абе, желязна работа. Имаше безмислени глупости абсолютни, караха с кибрите на клечка да мерим помещението и то някой, който долу се дърлиш или се издънеш в нещо, да обръснеш някой там от... Той имаше на стената такива снимки на главни някакви от соца. Се понисваш, бръснеш. Абсолютно глупост. Не искам душа да се сещам с тези неща. Чакай малко. Да, той го минах. Да, свършваме. Към края сме. На първа част. Втора част ще има и трета, като стар войник ще направим, нека да има информация, приятели, да се сетим и да знаят пък и младите какво беше. Да, той го казах. Да, като се отива към столовата, се отиваше с тон за песен. Значи обикновено пеехме две песни. И на маршировките, и на стола, на всякъде само той. Велик е нашия войник, велик, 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 измокри гладен, уморен. И още една песен имаше. Изправи се гора от стомана, насочете се бойни дола. Май тъй беше. И се казваха, се подиграха, имаше един от София, се му каза, дай тон за песен, той човек не може да пее. Изправи се гора от стомана. И край, спирно! И така, братче, няма нищо на заповед. На момента той да казва, или отиваш да мъркаш, да търкаш без да мъркаш, или на розите, или непоряди, в ареста му да вкара, въобще така беше. Сутрин се правеше развод, само за нас отделно, нали, за новобранци, старшината ми, даже гледаше в кепитата дали имаме игли. Значи, за какво бяха тези игли с бял и черен конец? Трябваше да има, да стои тук
И що ми се струва, че съм се, набождал на тези игли, ама така беше. Сега почнем да получаваме писма. За да се получиш писмото, казваше, положили беше, наложили беше, какво беше, те правеше и он е отзад. Па! Ама така силното удръше млад сержанта, направо вратът се зачервяваше. Само едно писмо имах, писах после да не ми пращат писма. Не знам защо беше и нещо, не знам. Много ма е яд на тези работи. И други гадости, ама няма да ги казвам. Той за писмата го казах, да, имахме, казах през деня часове, строева, подготовка, ама се наподготвиха за тази клетва, отоплението, да, отоплението, беше станало вече есента студено, братче, имаше една голяма печка квадратна с полски въглища, която се палеше отгоре и имаше дневални, оставаха от нас по един ли, по двама ли, пай по двама, защото тъй дигахме варела с въглищата, първо печката се изчиства, маха с гурта и така. И той така. И неусетно преминаха тези 40 дни, приятели, гърч, не гърч, всичко се преживява, няма на къде. Човека здрава, силна машина. И имаше и някой, не им беше приятно, но то на никой не му беше приятно, ма как да издаянахме. И на уречения ден и час, ноември месец, към края беше много студено, духаше вятъра, както сега вънка, люта зима. Не беше люта, чак дъждец прифърчаше, ама духаше вятъра, бе, особено студено време, там минахме клетва. Строиха на... Беше много народ, то нещо ставаше в Аксаково, там едно равно място. Тук през 1988 година, ноември месец, направих войнишката си клетва. И там се събра целият народ, всеки гледа да зърни неговото дете. Те ни еднакви като матрица такива, ама познаваш ли се все пак. И така с автоматите минахме, маршируваш, минаваш, заклех се, целуваш знамето, ко беше там, май се подписвахме, Боже, забрал съм. И минахме, и заминахме, и после вече станахме млади войници и на разпределиха по командите. И вече се смесихме и с старите войници, тогава вече и други работи се случваха в казармата, но това беше първата част, приятели, новобранството. Втората част ще премисля хубаво да се сетя за най-важните моменти и ще ви я разкажа следващия път, а до тогава останете си със здраве, спомнете си ви, само хубавите неща още не. И ги разкажете и на вашите деца и внуци да знаете те какво е било да служиш, да защитаваш родината, да си в армията и да си обикновен редник, както нали, бяхме всички в началото. Това е, приятели, до нови срещи и всичко най-хубаво ви желая. Чао!